Само право, нигде нема да скршнеш. Скръщам ке отивам на Елинце. Тук ако скръщам ке отивам на Елинце. Да, рано е за Илиец. Се излагаме? Ќе влагаш ватре? На Елоновско мита. Гоце бе, юначе бе, кај си бе, брате? Кај си бе, брате? Здраво. Да си ми жив и здрав. Убај. Къде са топовреки? Дека си војводо, бе. А? Дека си војводо. Къде са топовреки, бе? Ти не можеш да разбереш. Аз ти викам долни да миг, ти 100 пъти викаш горе да миг. Чекайте, долни, аз сам кажах, че он не Чекај чека сега. на долни. Двајца сме за горни, двајца за долни. Овде мора да има право. Карай. Кой томаш? Парламентарни избори, долни дабник и горни ќе се надпреварува. Как? Опа, ајде. Изгорите го, фърлите го некъде. Слушај, има ли два пато или на добро дојдовме? По правиот пат дојдовме? Сега ли? Да. Правило, да. Нема друг пат, така? Аз чеках да дойдете с БМВ-то. Аха, И затова не ви видях на време. аха. О, ајде. Ајде. Деца убај. Узбуна. Ајде го синот. Кај си ти? Кај си? Добри сме, бе. Ајде, добар Това е ден. син от Самуил. Да. Да сте ми живи и здрави. Ние се видовме, да. Еве ја сопругата. Тихомире, стига с тия камери, добре ни Тихомире. дојдовте да сте Добре ми- дошъл и махни това чудо. Мора да се документира. Да се видят, бе. Те могат да въгледат и без да... И без... И заминувам јас за Грција. Да. За Грција кај нашите. И тогава, нали, сакаше и ние да дойдем. Да, Че ще има и от наши хора, ама ние немахме... да, време, знам. Нямаше От Охрид време. бевте вие. На Струга от бе, Сърбайки да. на Струга. На Струга. Чекай да ги оставя тук. Това е моята работилница. Не викате вие столарска. Чушка гледа, виж, и доматки. Мама работилница така е. Направо голема, а може да се нема подпори, нема отгоре са обратни греди. И ова машина и ова са купени. Друго всичко правим. Роваторно сам си го правиш. Сам, да. Това, там, фрезата, слайд, оттатък имам стеги такива за цела врата. Врата, да. Брат ми е дървен инженер, дървен. Веќе нема веќе. Нема веќе, Стига да. то. Сакам резба да правя, да си се занимавам, ама там има останаха още едни тако шкафчета за отдолу. Да направя и викам на синот, повеќе нема да ме бараш. Те маси, пейки правих там, оградата. Ние сме викам на сино, ама по-малце работам. Имаме много работа и морам да му помагам по-малко. Той произвежда и продава. Добре. Ти се... За познати фирми работиме сега. метал се занимаваш? Да, с машини за метал обработка. Кругови фрези, ЦНЦ машини. Тук имаше една, как се вика, геодезистка такава фирма на нефт и газ. Имаха много машини. Фрези, стругове, големи, все имаше.
Обаче нищо не продаваха. Всичко на скрап. Се е свели. Всичко на скрап. Нарежаха. И така. Чекай да се обада на Йове да дойде. А? Ама не знае колко души сме. Това Сабале му кажах. Сабайле му кажа? Па немаше време да се спреми он. Има. Аз викам, от ония ден бехме говорили, той вика, само един човек ќе дойде. И ми викам, колко може толкова. Знае. 2019 ми се јави, ние бевме тргнати во Закуфалово кај еден наш македонец во Грција. И Гоце ми се јави, јас го исчекав, дури ми се развикаа тие што ме чекаа мене со мене да иде. Не реков, човеко, не можам така да го пуштам. А и тој се брзаше, да речем. Оставаш си телефона, никакво обаждане и се говориш това, което ние ти кажем. И той вика, що ви не махете? И си замина за Англия. И сега си е бил тук. И сега ми звъне татко му. Що донесе това нужда? Той имаше много също македонците. Подиграваше се, разбираш? Цело време со подсме прави македонци, И, еме глупаци, вакви, да, прости, и разбираш. беше тръгнал в Благоевград да прави викам, че сега ще го дерат там, да прави концерт някакъв. Ама той с много голема охрана води. И тук, баща му ли ще го види. Той нито е завършил академия, нито нищо. Ние на Шумен имаме утре... Да сме там. Колко? На обед 12 часа оти. Митко ги кара некъде в плато в гората и ги не чека в началото на града и да не кара На там. това Равда не сте ли водили? Да? На Равда. Кай. Значи пасоши, што ја работа? Од Албанија ми бараат пасоши. Од Пиринска Македонија цела ми бараат. Од Егејско ми бараат пасоши. Од Турција бараат луѓето пасоши, не даваат. Зошто, например, луѓето бараат пасоши во Албанија, на Чичко рече вака, сакам да умнам со македонско државјанство. Точно. От Аз сърце. спомня на татко имаше един зелен паспорт такъв. Зелени паспорт след 9 е било. И си пише македонец. На майка също, македонци. Аз не знам тия паспорти, що стана с тях. Па ни Тя- даваат по време да ги Тя сликаме. ни вардеше да не залитаме по тая работа. Аз имах един чичо на баща ми брат. Той беше в ВМРО Обединета, е бил. От 36-та година е комунист от Гоце Делчев. Беше партиен секретар на региона там. Александър Терзиев. Той е или е и първа, или е 11-та година. А татко е 27-та, последния. И Чичо беше идвал тука. И за аз, понеже от малък, още като ученик си пеех македонски песни си такова. И съм запален по тая работа. И той, като почнахме с него да говорим, а той е бил от ВМРО Обединета, обаче си е трябвал. Разбираш? Той иначе не може. Той беше старал партиен секретар в Гоце Делчев. И рекал на моя брат големия, това малкия вика много залит за мене. Че залитам за такова. И на няколко пъти така приказвахме с него. Той почина 72 година. 82 ли беше, аз мисля, че бех в Бръщен тогава в Родопите. И така. Не, мене ми е другото, значи. Македония трябва да си застане малко на нога. На собствени нозе. На нога трябва да се застане. Не, значи ние си имаме защо да се гордееме. Да. Значи колко тук ако признаят за македонско младсинство в България, те няма да признаят. Но ако го признаят, ти знаеш колко какъв автогол ке си вкарат. Ке се ослободат луѓето. Сите няма да могат да говорят така по телевизия. Разбираш, против македонците, да се подиграват и да такова. Защото ще има някой, дето ще им опонира. Да. Значи ние
когато ни разрешиха партията, или когато ни регистрираха на времето, колко села беха? 2 кмета и 3-4 беха. Съветници. И то немаше и 2 месеца до Знаеш зашто ја регистрира? Тогаш им подпиша нашава влада дека нема проблеми со Македонија за да влезат во Европска унија и они ве регистрираа. Штом почна тоа ја Да, на конференцията в Кресна. да, Ние там се запознахме с Славко. да. И така. Значи што е проблемот да добиеш пасош еден македонски Ама къде македонец и по род? Къде са отишли македонците след 9 септември? За да го отказват сега, че има македонци. Няма македонци, то до Живково време още. Изплашили, бе. Колко Добре, бе. народа затворите? Добре бе, къде са отишли това домородно население тук на Балканите? Къде е отишло? Они мислат дека територијата се викала Македонија, Да. нема народ. Чекај па. Територијата се вика по народот. Зашто? Кој ги дал име на територија? Кај знаел они како се Тој вика? Кој им кажал? защо На тоа одати е. Кој им Зашто? кажал дека се вика македонски Зашто? полуостров? Тоа е географски поим. Јас се Защо- карам стално со бугариве защо на Радев? интернет. Защо Радев не иска да допусне Експерти. експерти от чужбина? Да. Значи, уния хора не са глупови като тия тук. Тия, ке кажат, добре, нема Македония. А къде стари карти съм гледал, където пише Македония, Тракия, Ахаја. България нема. И Грција нема Стари карти. Ахаја пишува. А, къде са отишли? Това домородно население. Да. Другото. Преди Балканския полуостров, как се е казвал това полуостров? До 903 се кажувал македонски. До коя? До 903 на 27 март е променет. 903, то не е отдавна. Тоа е од султанот имаме, она како се вика, декрет дека се забранува тоа име бидејќи народот го бунтува на востани и прави бунтови. Од сега ќе се вика Рум Милет, односно Балкан. Ама това, ако дойдат експерти от Европа, примерно, или от Америка, да дойдат експерти, те не се съобразяват с тия приказки, с тия абсурди, които ги приказват тук. Ама те сега за вътрешна употреба си им върши работа. Ти знаеш ли колко тук, като хода да пия кафе и тия се македонец, Да. си ме знаят. Ама, защото аз не оставам никой да ми се подиграе или нещо да такова. И вика, маке, що е, маке си е лайва. Викам, ако те перна един път, ще ти паднат очите, викам. Гоце. Абе, гоце. Наши работи. Не, всичко ќе излезе на виделина. Не, па не може. Рано или късно. Всичко ќе излезе. Сега Европа ги е натиснала, ќе ги натисне и Америка и тя ги натиска. И ќе почне да се съобразяват вече с вистината, защото вистината си е наша. Ние 14 пъти в Страсбург ги съдим в България. Си плащат парите, ама не искат. Ама той това рече и Каракачанов. Колко години не я регистрират партията? 30 години помина. Менкиновски сам. Добре, да ми това не са ли... До декември, вика 5 декември, трябва да попущат. Иначе от съвета на Европа ги изгонят на България. Тя, като слушам днеска и Полша и те надува да се махат от Евросъюз. Да. Не ми трябва Евросъюз, аз ти казвам. Ама Значи- Русија му забрани да извозува овоше, јаболка, крушија, има доста земјоделие Полска. Да, и тя не е малка. И не е мала, Полска е Тя не е голема, малка. 50 милиони е Полска. Много. 30 години. 30 години Беше не иска да регистрирана за регистрира. 3 месеца. Нема и толкова. Кога обикалих аз? Те се оплашиха в Гоце. пресна в Од Кръст. резултатите, да, Гоце, без ништо. 90-та година аз бех в Копенхаген с Гърция, едно момче и двамата бранихме македонците, аз в България, той в Гърция. Но, като си дойдох, тия ми взимават пасош. Аз никъде не мога да ода. И оттам кренах от село на село, от град на град. Та вечер в това село спя, другата вечер в другото. В 36 населени места с мой подпис направих Олмо и Линден. А отначало, примерно в
Мусомище, на 8-то отиване, тая неделя мина, обиколя другата дина и на 8-то отиване и викат, с 8 човека се събраха, викам, виж какво сега. Ние сме македонци. Ето аз 2 пъти по 4 години затворям за тази Много, Да. много се наплашиха хората. И Ги изплаши, я ги... Тук бехме 18 човека, когато направихме Организацията. 90-та година. видели са? 90-та година, като се фанах, събрах 18 човека. И после един по един почнаха да се Да ги отказват. викат во милиция. Други измряха, много измряха. Аз тук им правих курбан. Ангел Безев ми каза тогава, вика, направи се един курбан. И си направихме курбан. Тия се навръзаха такива върховисти, деца претопени. Да. И това Славко искаше да ми прати тук без пари състав да ни пеят, да ни свират. Юни месец, нали, беше това курбана. Тия не щеме. Викам, яварите манаци ги взимат, като щете. И ги заеба и сега си правят некои, ама то стара семейно. Тук една фамилия, да ти не приканам каква фамилия, и те си се събират тук в едно заведение и да правят какво щат. Българско време. Да правят какво щат. Пред мен не верят. Аз мина... Каракачанов? Да, е.